Здравейте отново. Сега ще видим следващия ни матч. Какъв ще ни е. Какъв ще е следващия матч? Следващия матч е в Шампионска лига. Ще играем срещу Олимпиакос. Последния матч в Шампионска лига. И сега направим състава следващия. Тето няма да може да играе, защото той предния матч в Шампионска лига получи червения картон. От състава ще остава Бентнер, защото той изигра добър матч. Ето състава. Честни на вратата. Дясното крило Сагна, центъра на защитата Мерцезака и Къщелни. Левия защитник е Монреал, десния е Сагна. Полузащитници са централни полузащитници са Фламини и Кабай. Десния дясното крило Русицки, лявото крило Алкот, атакуващия полузащитник е Подолски и на върха на атаката е Бентнер. За да видим как ще се справим срещу Олимпиакос. Шампионската лига. Домакини са Олимпиакос, ще ходим в Гърция. Ще играем с резервния си екип жълт, а Олимпиакос с официалния си. Главът стадион, рефери Рафаел Лойбал Лосада. Испанци са съдиите. От Испания са съдиите. Олимпиакос е на 4 място с 4 точки. Олимпиакос, ако иска да се класира, трябва да бие. Аз има 11 точки. От 5 матча. Не са ми всички точки. Не са само победи, но не ми победи. Три победи и победи. Ето ми схемата. С честни са го печели Мерцезака и Монреал. Бентнер.
Подолски. Лалкот. Лалкот какво ще измисли? Това е в ръцете на Роберто. Диор. И Багазо. Подол и Багазо. Фламини, Сагна. Пауло Марчано. Федзидис. Фламини, Подолски. Кавай. Лалкот. Манолас. Лалкот. Гриши. Подолски. Манаус. Бентнер. Метцезакер. Федзади. Павло Мачано. Лалкот. Бентнер. Топката е изчистена. Лалкот се бори там. Лалкот. Браво, Лалкот. Взете му е топката. Уес. Любо. Кръщерни. Калай. Фламини. Подолски. И е изпряна топката от Олимпиакос. Ако не беше изпряна, ще да вкарам гол. Диор. Подолски. Лалкот. Жори. И Багаза. Фламини. Подолски. Бентнер. Подолски! 1-0 за Арсенал в 25-та минута. Ето, че Подолски откри резултата. Добра асистенция на Бентнер. И Багаза. Федзади. Лалкот. Добра класа показват футболистите на Арсенал. Роналдо Силвас. Силвас. Греда и Багаз. Лалкот спасява. И корнер за Олимпиакос. И Багазо ще го изпълнява. Бентнер чисти. Метцезакер. Подолски дали ще догони топката, не успява. Вейс.
Лалкот там се бори. Лалкот дали ще се набяга с Вейс? С Манолас. Манолас и хваща топката. Вейс. Него и Торес. Бентнер. Подолски. Лалкот. Олимпиакос добре се обранява. Лисицки. На Бентнер. Кащен. Фламини. Фламини. Какво ще измисли? Метчезакер. 2-0 за Арсенал в 38-та минута. Ето Фламини подаде чудесно на Метчезакер. Чудесен пас на Фламини. И Багаза. Лалкот. Бентнер. Бентнер. На Подолски! 3-0 за Арсенал 41-та минута. Втори гол за този матч на Подолски. Ето, че Арсенал води с 3-0 Олимпиакос. Шампионската лига. Глуповата фаза. Джибу. Федзиди. Фламини. Бентнер. Взета му е от Манолас. И Олимпиакос можеше да вкара гол, но Вейс не успява да се засече топката. Честни, Метцезаки. Лалкот. Бентнер. Монреал. Взета му топката от Леонардо Сарави. Монреал. Корнер за Арсенал. Всички ще изпълнявам. Подава на Кащелни. Кащелни с глава. 4-0 за Арсенал. 45-та минута. Арсенал разгромява Олимпиакос. За първи път Арсенал вкара толкова голове в Шампионската лига. И 45-та минута вече се знае кой ще спечели матч. Фаул. Манолас. Джибу. Подолски. Край на първото полувреме. Ще видим след малко второто полувреме.